Здравейте, приятели! Аз съм Яна Иванова и днес бих искала да си поговорим за два начина как да говорим на английски гладко и уверено и бързо. Първият начин е, колкото и странно да ви прозвучи, да говорим на себе си или да мислим на английски, както също така се нарича. Какво означава да мисля на английски? Първо, това може да е всички мои мисли, които ми минават през главата, да се опитам да си ги казвам на английски. На ум, разбира се, или всъщност ако съм сам, мога да говоря пред огледалото и да разказвам. Да говоря по дадена тема. Може да се опитвате да направите диалог. Измислите си една тема и започнете да си правите разговор, някакъв възможен разговор, как бихте задали въпрос, как бихте отговорили, или въобще какво е вашето мнение по темата. И в най-добрия случай може или да си го мислите, да си говорите, или да пред огледалото да застанете и да си говорите. Този метод може да звучи не малко странен, но е много работещ. Или другата възможна ситуация, когато вървите по улицата, пътувате някъде, също така да описвате какво се случва около вас. Аз много пъти съм говорила за това. Това е също много работещ метод, много, много успешен. Може да си мислите на ум. Какво правят хората? В момента тези хора пресичат улицата или аз се возя в автобуса, този човек изглежда уморен, и така, всякакви неща, които виждате. И тук ще кажете, да, ама аз откъде да знам дали го казвам вярно. Може да говоря с грешки. И това, което си го мисля, да не е точно така. В повечето случаи това ще се окаже, че не е вярно и че вие всъщност говорите правилно, но ако имате съмнения, можете да си записвате бележките на телефона или където може да си записвате това, което ви е затруднило, и след това, като имате възможност да проверите в Google, в учебник или в тетрадка, където го имате записано. И по този начин думите или граматиката, съответно, всичко това, което сте се съмнявали дали е вярно, така ще го запомните много по-бързо, защото е било в някаква ситуация. Това е начин да мислите на английски. Друг лесен и по-приятен начин е да разговаряте с вашите приятели на английски. Определете си някакво време, половин час ли от срещата и колкото време искате минутки, ще говорите на английски или с хората, с които сте вкъщи. Може да си практикувате заедно. И така, нищо, че не сте сигурни дали е правилно, дали говорите правилно, ще видите, че всеки път ще се отпускате все повече. Това е важно, за да може думите да не ги мислите толкова много, да не се замислите как беше тази дума, аз я знаех, но в момента, нали, главата ми блокира и не мога да се сетя. По този начин ще упражнявате самите думи, ще се отпуснете да говорите и те ще идват автоматично. Ако няма с кого да говорите и искате да го направите с нас, заповядайте в едномесечните ни модули Разговорен английски. Следващия модул започва на 8 февруари, сега приключи първия модул, един от модулите. На 8 февруари ще имаме нова група, едномесечна, и ще имате възможност да тренирате на различни теми, да говорите с различни хора и да участвате в много ситуации, които са от реалния живот. Ще оставя линк за подаване на запитване, който желая да се включи, или може директно да се обадите на мен. Ако това видео ви е харесало, било полезно, може да се абонирате за канала, но не забравяйте да го направите с камбанката, защото когато натиснете само subscribe или абонирай се, не винаги всъщност YouTube преценява какво видео да ви показва, така че може да не ви показва всички видеа и всички уроци. Ако желаете да се абонирате, може да го направите с камбанката, така ще можете да виждате всичко. Благодаря, ако имате въпроси, ще се радвам да ми ги зададете, и ако желаете да се включите в разговорния курс по английски, оставете заявка на линка по-долу или просто ми се обадете. Чао от мен за сега!